Косно здраве! Здравейте и добре дошли отново в нашия канал Косно здраве! Днес ще ви демонстрирам кои са най-рисковите упражнения за фрактура на гръбначният стълб при хора с остеопороза. Традиционните коремни преси са част от повечето фитнес програми и те водят до укрепване на коремната мускулатура. Те имат много варианти. Аз ще ви демонстрирам два от тези варианти, за да може да се ориентирате. При първият вариант се изпълнява като сте легнали по гръб и след това свиете краката в коленете, ръцете изпънете напред и започнете да повдигате гръдният кош. Втория вариант се изпълнява като сложите ръцете зад тило и приближавате десният лакет към лявото коляно по този начин и съответно ляв лакет към дясно коляно. Поради риска от вертебрални фрактури, тези упражнения трябва да се избягват активно при хора с ниска костна плътност, остеопения или остеопороза. Следващото упражнение, което трябва да се избягва, е така наречената машина Chest Fly, която изглежда по този начин и упражнението се изпълнява така. Повечето жени трябва да коригират позицията на тялото си, за да поемат тежестта на машината, като това може да причини прекомерен стрес върху прешлените, което може да доведе до риск от компресионна фрактура при хора диагностицирани с остеопороза. Препоръчвам ви да подходите към това упражнение с повишено внимание. Друго упражнение, което е рисково за хора с остеопороза, е пресата за гърди или уреда се нарича още chest прес. По аналогия на Chest Fly може да причини прекомерен стрес върху прешлените и да доведе до риск от компресионна фрактура при хора диагностицирани с остеопороза. Друго упражнение, което трябва да се избягва, е упражнението за гръб на уред, което се изпълнява като тежестта се дърпа чрез лост, който се поставя зад врата. Това упражнение може да натовари излишно раменете, врата и гръбначният стълб. Съветвам ви да не правите това упражнение, тъй като може да причини редица проблеми, включително болка в раменете. Следващото рисково упражнение за фрактури на гръбначният стълб е докосване на пръстите на краката с завъртане. Докосването на пръстите на краката с завъртане често е основното упражнение за гъвкавост в много тренировъчни програми. Проблемът с това упражнение е, че насърчава усукването и огъването на гръбначният стълб, потенциално рисково движение за фрактури на прешлените при хора с остеопороза. Поради тази причина е най-добре това упражнение да се избягва напълно. Изпълнява се в право положение, като раздалечите едното стъпало от другото и започнете да приближавате дланите на ръката си към пръстите на срещуположния крак. Следващият вид упражнение е упражнение за разтягане на подколянното сухожилие. Това упражнение насърчава флексията на гръбнака, което води до риск от фрактури на прешлените при хора диагностицирани с остеопороза. Това е едно от най-рисковите упражнения за хора с остеопороза, което със сигурност трябва да се избягва. Аз ще ви демонстрирам два варианта от това упражнение. Първият вариант на това упражнение се изпълнява като сте в седнало положение и се опитвате с дланите на ръцете си да докоснете пръстите на краката си. Вторият вариант на упражнението се изпълнява като свиете единият крак в коляното и се опитвате с дланите на ръцете си да докоснете глезена. Последното упражнение е за разтягане на гърба. Това упражнение насърчава огъването на гръбначният стълб с голямо натоварване, потенциално рисково за счупване на прешлените при хора с остеопороза.
Поради тази причина е най-добре упражнението да се избягва. Това упражнение се изпълнява в легнало положение, като повдигнете седалището си нагоре и при изпънати крака се опитвате вашите колени да доближат носа. Ако видеото ви е било полезно, харесайте го и се абонирайте за нашия канал. До скоро!